Здравейте, казвам се Невен Боянов от клуба на програмистите във Велико Търново. Ще ви кажа няколко думи за един проект, по който работим от 2013 година. Това е една малка платка с микроконтролера на нея, която ние ползваме да експериментираме, да се забавляваме и също в някои от учебните заведения в града. Тя пристига като комплект за сглобяване в една нейлонова кесия. Всички части трябва да си ги сглобите. Това го правим на различни уркшопи, които организираме в Велико Търново. Към нея има допълнителни неща, като добавъчни платки или шилдс, които ни позволяват да правим експерименти, да учим как мигат светодиоди, как четем датчици, издаваме звук и така нататък. Това, както казах, е част от академичната програма в нашия университет и сме го пробвали в няколко училища. Така, само че няколко проблеми възникнаха през годините, че всъщност кривата на учене е малко стръмна и се налага някой път да обясняваме съвсем елементарни неща на тези, които се обучават. Това могат да бъдат, да решим, много малки деца, техните родители, хора, които нямат технически познания. И по принцип студентите не винаги са запознати с езиците, в случая C++, още от първите лекции. Затова преди няколко месеца създадохме една малка системка, която работи с блокове, нарекваме я блок Tino. Тя позволява на този, който я ползва, да подрежда блокове, които генерират код. Тоест, ние ползваме различните езикови конструкции, като променливи, условни преходи, константи и така нататък. И това всъщност ни генерира на нас директно код на C++, който е напълно валиден. Ако го сложим в един текстов редактор, виждаме, че всъщност той си е една напълно нормална програма. Всъщност, какво съдържа тази силно казвам платформа, тази система? Ами това е ново веб-приложение, базирано на блок или библиотеката. Отзад на бакенда има C++ компилатора с библиотеката за AVR, плюс Make, за да билнем този код. От страна на самата програма, която е при нас на нашия компютър, имаме софтуера, който е за програматора, с който програмираме също нашия микроконтролер. Естествено, имаме нужда от тази малка плачица, която ви показах съвсем в началото. Въпреки че тая диаграма може да изглежда малко, не е сложно точно, но малко объркана, тя е много проста. Така. Значи да в браузъра си композираме блокчетата, те отиват в това, което аз съм сложил блок Cloud в кавички. Тук кода се генерира, той се компилира там и след това обратно към нашия компютър подаваме директно hex файл, т.е. готовия компилиран код. И това ни позволява чрез програматора ние да го вкараме в микроконтролера и тези светодиоди започват да мигат. Сега, преди да кажа какво смятаме да направим следващите няколко месеца, идеята е, че всъщност по този начин ние избягваме инсталирането на средата за разработка, библиотеки и много други неща и ние се концентрираме всъщност върху какво е изучаване на алгоритмите и правене нещо с този микроконтролер. Оказва се, че това е много интересно за ученици, за студенти, както и за хора, които са непрофесионалисти в областта на IT, но пък иска да се занимават с микроконтролери, решихме да го поразвим. И какво смятаме всъщност да направим следващите няколко месеца? Най-напред да направим сетъп за Windows, т.е. и за Linux и за Mac, който да ти инсталира всичко необходимо на твоя компютър, който общо взето е драйвера за програматора, а може би някакви линкове на десктопа, за да го пускаш по-лесно. Не са кой знае какви сложни неща. Искаме да го направим да може да работи и за таблет. Тоест през USB порта да може на таблета, да речем, да програмираме директно контролер. Това знаем, че е възможно. Има за Arduino подобна среда. Другото, което искаме да направим за учители, които преподават на различни места, да направим тая кутийка, това е Orange Pi, което да съдържа всичко необходимо в нея. Нямате нужда от интернет, просто го слагате някъде. Учениците се вързват с техните таблети или телефони към тази кутийка, тя служи за access point и по този начин те могат да го ползват, без да имат зависимост от външни интернет и други неща. Няколко нови неща подготвяме. Това е нещо като игра с този дисплей, малкия. Това ни позволява, нали, да направим по-забавно ученето. И другото, което искаме да направим, в прототип го имаме в момента, една малка количка, която има два мотора, два датчика за приближение и тя може да бъде използвана, за да направим следването на линия, което е, нали, много интересно. Всичко това ще се случи следващите няколко месеца. Тук съм днес и утре. Ако на някому е интересно, може да отговоря на вашите въпроси.
Благодаря.